Маги, The Labyrinth of Magic е аниме, на което наскоро попаднах и се оказа доста добро. Уникална история, свят, герои и пауър система. Всичко това ще намерите в това аниме, но не толкова хора го знаят и не се говори достатъчно за него, затова днес ще го разгледаме. Анимето има 2 сезона и един спин-оф. Като попада в категорията Лев Талчи, най-вероятно никога няма да излезе трети сезон. Анимето има 3 главни героя: Али Баба, Аладин и Моргана. Така де Моргяна. Анимето започва като Али Баба и Аладин се срещат и Аладин го вкарва в проблеми с... След това Аладин отново прави мизерии на Алито, като този път му яде и последната храна. То се голям трол форел. Отчаян това какво ще прави, ако не успее да мине лабиринта, Аладин го пита и Алито е нещо като... След това му разказва за лабиринтите, които са тия кули, които се появяват незнайно как на рандом и светът, и който успее да излезе от тях, излиза с голяма мощ и богатство. Малко след това се срещаме с третият главен герой. За нея няма много какво да кажа, освен че удря здраво. След като Али Баба разбира, че Аладин може да спамва джин без глава, Али Баба разбира, че Аладин ще му трябва и решава да му се мазни и да го заведе по курви. Но нали знаете, който се мазни, накрая пати. И докато Аладин се радва на живота с тези какички, Али Баба... След като са се позабавлявали, всъщност забавлявал, защото Алито се е молял времето да мине по-бързо. И в този момент The Shikibidi Top Guy ги хваща all spot. И тъй като Али Баба дължи пари на този дебелия, на който му забравих името, стой. Да, Будел. И Али Баба става роб. Докато Али Баба си върши задълженията като един роб, от нищото земята се разцепва. И как може да се толкова чил в такъв момент? А земята под краката на това дете пада и Моргяна, докато се опитва да спаси детето, пада с него. И тогава Али Баба преодолява своят пусинес, бие един на Будел, изкача в кратера и се опитва да я спаси. Но ви, нищо не може. И се появява този гигант, който ги кери цял сезон и просто спасява дете. Малко след това Аладин бута Али Баба в лабиринта и оттам започва цялото им приключение. Героите на анимето на мен много ми харесва как в началото дават скрин тайм на всеки един от главните герои, като ги разпръскват по различни части на света и ни дават време с всеки един от тях. Да започнем с Аладин. Аладин попада в село на хора от Колга клан, които преди са били велика нация, която искала да покори света. Диктатори. Но не успяват и се смаляват толкова много с годините, че вече са просто клан, но са си научили урока и вече са буквално no enemies. А в тази арка научаваме малко повече за пауър системата на анимето, за която не мога да ви обясня, защото клипа ще стане 5 часа. И също... Чакай малко, Астона, какво правиш тук? Останалото от тази арка са конфликти между голяма империя близо до тях, за която няма да ви разкажа, защото по-добре да отидете да си го изгледате сами. Затова, случая при Моргяна е много интересен. Тя мина от това да е рубиня до това да е... Добре, как може да станеш пак роб, бе, човек? Но този път ти се подават гласове от небето и тя си казва: чакай, бе, аз съм бас изрода, кой ми пречи да избягам? След като тя се освобождава от веригите, за да я спрат, пускат дозина съблезъби тигри и тя е нещо от сорта: shiver my timbers. И след като спасява момичето, pretty much това е за този герой. Минаваме към симпвания от мъже и жени, включително и аз. Колкото и да го харесвам, Симбат е уж много силен герой, покорил 7 лабиринта, бла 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 бла. Но за жалост в първи сезон не го виждаме много да се бие. Може би нещото, което най-много ме изкефи, което той прави в този сезон, е как минава през номер 1 правилото на аниметата, спира трансформацията на тая мацка тука. Това като го видях за първи път бях нещо от сорта на... И през останалата част на сезона не прави нищо особено. И минаваме към абсолютния чат на този сезон. Уго, този джин ери това трио през целия фъкинг сезон. Даже според мен главата, която му липсва, е тази. Той ги спасява от тук и тук, където му е последната битка. Опа, спойлче. Тази битка е брутална. В тази битка пича размятка токати наляво и надясно. И дори след като го надупчват,
Пичагата просто не иска да спре. Аз съм пълен психопат, аз съм готов да умра, но не и да спра. След като пак го надупчват, но този път по-сериозно, пичагата просто не иска да спре. Малко след това била ланшотната. И това мисля да е за този клип. Силно ви препоръчвам да отидете да изгледате това аниме. Със сигурност няма да ви разочарова. А ако искате да гледате още такива видеа, абонирайте се и натиснете лайк бутона. Това беше от мен. Бай!